Видиш. И наистина, абсолютно в така началото на предаването съвсем твърдо ви заявих, че ние си имаме рецепта за това как да се справим с коликите. Ще си говорим за терапия Bowen. Вижте сега за какво става въпрос и повече подробности след минута. Методиката е изключително нежна, изключително ефективна. Правят се само няколко леки движения по гръбчето на детето и още няколко по коремчето след малко, с цел да активираме диафрагмата и някои вътрешни органи. Вследствие на което успяваме да балансираме вегетативната нервна система на малкото дете. Контролира функцията на вътрешните ни органи, тогава храносмилателната система се успокоява и започва да функционира по-добре, коликите изчезват. По правило, само след една-две процедури с техниката Bowen, коликите напълно изчезват. Са ни поснали едно и също нещо на страницата. Така ли? Да, атакуват ни. Трябва да харесаме някаква страничка. 6 различни души са харесали едно и също нещо на страницата ни и искат да го одобрим. Кибератака, уважаеми зрители. Моля ви, спрете, не ни атакувайте, ще ни унищожите. Ако искате, пишете за колики, моля ви, не ни нападайте кибер. Защото тук специалистът Николай Колев, кинезитерапевт, пък ще ни разкаже много повече подробности за терапия Bowen и може би ти наистина си човека магиосник, който така ще направи, как да кажа, ежедневието ни по-спокойно. А Рада при мен също, за да ме подкрепя в този разговор, действително колко е труден този момент, да. Действително е много труден, да. Аз ли да започна? Действително е много труден, да. Дори пестеливо се изказва, според мен. Да, с двете си деца, момиченцето, аз нали на теб да ти кажа, момиченцето имаше много слаби колики, докато момчето стигаше до пищене, дори херния направи от много напъване. И това, което ти разказвах преди малко, че то ревеше и аз ревях с него, нали, от ужас как се мъчи това малко същество. Оказва се обаче, че има обяснение за това, нали? Да, добре познаващите зрители. Има ли момент, който се пропуска обикновено и това е психоемоционалното състояние на майката. Защо обикновено при второто дете коликите са много по-малки? Ама трябва да ти кажа пък, че моя приятелка, извинявай, че те прекъсвам, моя приятелка, ние се родихме заедно децата, нейното дете нямаше въобще колики. Може би тя е била по-спокойна в този случай. Да, по-спокойна е била, защото психоемоционалното състояние на майката оказва огромно значение за психоемоционалното състояние на детето. И оттам за неговия имунитет. И американски учени са правили експерименти и са доказали, че при децата с колики има повишено съдържание на определени видове патогенни бактерии, микроорганизми в тяхния стомашно-чревен тракт. Защо при някои деца има повишение на дадени бактерии, при някои деца няма? Истината е имунитет. Имунитетът от какво се формира? От психоемоционалното състояние на детето. А психоемоционалното състояние на детето има много тясна връзка с психоемоционалното състояние на майката. Затова, когато се прави Bowen на майката, прави се и на детето, тогава успехите и резултатите са много, много по-добри. Сега обаче трябва да ни кажеш малко по-подробно какво точно представлява Bowen и специално тази терапия, която се прилага за колики при децата. При коликите. И при майката, както разбрахме. Да, както колегата демонстрира, това са няколко много леки, много нежни движения, извършени по специфичен начин. Те се правят на гръбчето, което ми направи. И на гръбчето, и на коремчето. Целта е с тях основно се активира вегетативната нервна система и основно парасимпатикуса, който има, когато той е доминантен, спазъм на гладката мускулатура бива отпуснат и състоянието на детето се повлиява много добре. Ефектът от Bowen има няколко обяснения. Един е пиезоелектричния заряд, другия е солитон вълните, но да не отекчаваме нашите зрители с подробности в това отношение. Ти си имал малки пациенти. Да. Кажи ми обаче какво така показва при вас наистина, как да кажа, клиничната картина, какво показва? Колко от тях са добре, появяват ли се след това, веднага след терапията ли намаляват болките? Значи, обикновено след една-две процедури ето пак виждаме. Коликите значително намаляват. Но аз пак казвам, че има много голямо значение каква е психоемоционалната атмосфера в семейството. Някой път някои майки казват, знаеш ли, детето ми като види баща си, мъжа ми и почва да плаче, става по-напрегнато, почва да се свива повече. Ако бащата в случая е по-напрегнат, повече стрес акумулира в себе си, неминуемо това се отразява на детето, го усеща това нещо. Затова е много важно, когато се прави Bowen, освен на детето, да се прави на родителя, който е по-напрегнат.
В случая на бащата, ако бащата е по-напрегнат и носи така... Или може да се преместим всички в индийски храм да живеем. Там всичко много спокойно и сигурно никой няма колики. А в същото време Кремена Стойчева казва, че лично с коликите се е преборила с чай от копър и малко хомеопатия. Много е доволна и има бърз ефект. Това са между другото така известните неща, които и ние сме ползвали в борбата с това нещо. Да, абсолютно всичко. След колко време, да речем, с болен, детето ще се почувства добре? 1, 2, 3, 10 процедури? По някой път още след първата процедура има основно случаи, прави се болен на детето, получава се лека реакция 2-3 часа изостряне на симптомите. И след това вече... Да, за момент се получава някой път изостряне на симптомите с 2-3 часа и след това рязко подобряване. При някои деца им трябват 2-3 процедури, но пак казвам, много зависи. Също много голямо значение има майката каква храна консумира. Нали? Има някои храни, които са газообразуващи. Това е така, но аз искам да подчертая един друг момент. Когато се готви храната, която консумира майката, е много важно човека, който готви храната, дали майка ще е дошла да й помага, или тя самата ще готви. Какъв е психоемоционалният статус на човека, дали той е напрегнат, дали е под стрес, дали е в баланс с самия себе си. Това се отразява на храната. Трябва да си спокоен. Преди всичко. Да, защото това се отразява на структурата, основно на водата. И както знаете, водата си има структура, нейната структура може да бъде правилна, може да бъде увредена и деформирана. И не е случайно, че на време хората, когато са ставали да се хранят, са се молили, имало молитва преди хранене. Това има огромно значение. За този повод също и майки питат дали тези изкуствените храни по някакъв начин също могат да допринесат за коликите. Примерно сухо мляко вместо карма. Значи просто нещата са несравними. Най-доброто за едно дете е кармата, майчината карма. Няма нищо по-добро за... Възможно ли е те да засилват? Възможно е, да. Ето, раза, да речем... Аз взимах пък специална храна за против колики. В смисъл и до там бях стигнала. Аз съм си кърмила детето, така че ето и двете сме имали, двете деца. Да, и аз кърмих. Това искам да ви кажа, че когато си първескиня, смисъл за първи път раждаш, неминуемо си по-стресиран. В смисъл за първи път ти колко и трябва наистина явно болен. За първо дете и майката на болен. Някой може да ми обясни, ако детето ти реве 5 часа, как да останеш спокоен? Именно, това е част от родителството. Болена успокоява и детето, успокоява и майка. Сега, Николай, кажи ми, ти имаш син или дъщеря? Син на 10 години. Да. Той как беше с коликите? Имаше колики доста. А сега... Смяташ ли, че ако имате второ дете, наистина чрез болен може да успокоиш нещата и си убеден, че ще има ефект? Абсолютно, да. Абсолютно, да. Това съм го правил с много деца и съм бил очарован от резултатите. И пак казвам, много е важно да се прави и на тето, и на родителите, защото тогава ефектът е много, много по-голям. Добре. А може ли майката да си го прави вкъщи? Това или трябва наистина специалист? Ами вижте, лично моето мнение е, че болена трябва да бъде практикуван и извършен от медицински лица и от хора по-конкретно, които работят с ръцете си. Хора като мен, примерно рехабилитатори или кинезитерапевти. Но да не се доверяваме на всеки. Да не се доверяваме на всеки, защото просто не може един чиновник, който само стоял пред компютър, решава, че ще почне да учи такива неща и ще ги прилага добре. Аз лично мисля, че е по-добре човек да е медицинско лице. Аз сега искам и в нашия разговор да се включи педиатър, но преди това напомням ви, уважаеми зрители, вече има заявки за зелената линейка и Моят лекар. Още веднъж ви напомням за тази нова инициатива, която съвсем скоро ще стартира. Очакваме вашите предложения. Къде да дойде този екип от наистина най-добрите лекари, за да се срещнете с тях отблизо и да ви помогнат. Очакваме предложенията ви. Създателите на Отблизо с Мария. Те идват. Вашите лекари. Аз съм вашия дерматолог. Аз пък съм диетологът. Надявам се прическата ми да изглежда добре. Те се подготвят за вас. Неврологът съм аз. Чувствате ли се добре в кожата си? Слаб не значи гладен. Зелената линейка идва, за да направи живота ви по-здрав. Ако нямате нерви, аз имам решение. Зад микрофона. Нина. Аз съм Нина. Зад камерата. Пацо, към камерата. Виждате ли ме? Зъболекарят съм аз. Аз съм очният ви лекар. Който не ме харесва, не ме гледа. Усмихнете ми се. Те идват. Очаквайте скоро. Моят лекар отблизо. Ние идваме при вас. Само още една лека скоба към Моят лекар и зелената линейка. Очакваме наистина от вас да ни предлагате в кой град да дойдем, да речем в кой офис да бъдем. Очакваме от вас да бъдете организирани, така да ни пишете за това и ние ще бъдем там. Сега към нашия разговор за коликите се присъединява и доктор Клара Балджиева, педиатър, която пък така ще ни помогне, за да разберем в крайна сметка защо чисто медицински здравей, защо минаваш така направо
Сега се вижда категорично. Целият разговор до тук, нали така? Обаче, в крайна сметка се оказва следното. Дори да не знаем за болен, че някои деца имат, други нямат колики. На какво се дължи това в крайна сметка? Аз ще отговоря с 6 буквена дума. Не знам. Това е въпроса, на който няма 100%. Значи, благодаря ти. Довиждане, беше ми много приятно. Да, аз няма да изполезна, обаче, докато не обясна защо не знам. Няма точно становище на 100% каква е причината етиологичната, за да имат бебетата колики, за да можем да отговорим на въпросите. Защо едни бебета имат колики, а други не? Има Николай Колев отговори, между другото. За него като че ли не знам, нямаше. Да, аз съм педиатър с 30 годишен опит. 30 години работя като педиатър, за това ще изхождаме и от медицината практическата, и от научните постижения в медицината. Аз искам да попитам, има ли значение това? Аз мисля, според мен има, че момичетата имат по-висок праг на болка. Тоест, дъщеря ми също имаше колики, но не се стигаше до пищене. Просто се зачервяваше и се сгушваше, нали, като жена си търпи болките. Имаме пък статистиката, на която се опира медицинската наука и практика, показва, че еднакъв процента и на момичета, и на момчета. Просто сте имали късмета. Различно е при различните деца. Казват, че също така е до недостатъчно зрялост на храносмилателната система. Да, това вече аз ще кажа каква е причината. Значи аз не мога да кажа 100%. Това е причината, защото ако имаме дадена бактерия, причинител на инфекция, пускаме антибиограма, на 100% оцелваме причините. Не е така при детските колики. Но защо е така? Коликите са предизвикателство и, за съжаление, са неизбежни за много семейства. Да. Ето тук сега е храната, която попада в... Да, вие сте ме улеснили чудесно, за да мога да разкажа. Първото, което е, бебето се ражда с много малка вместимост на стомахчето. То е 10 до 15 мл. В първата седмица стига до 90 мл, а първата година 250. Тоест, предизвикателството е, детски организъм се нуждае от много храна с ниска активност на храносмилателните ферменти. Това е причината бебетата да имат колики. Така че невъзможността да се смели, особено млечната захар, лактозата. Защо не могат да разграждат храната? Да, защото имат недостатъчна зрялост на ферментите. Добре, ами кърмещите майки, да речем и майките, които хранят децата си на адаптирано мляко, аз не съм виждала особена разлика от това. Няма разлика, защото лактоза има и в кърмата, има и в заместващите, в заместител. Не би трябвало тогава много по-лесно се разгражда, защото в кърмата има и така наречените полезни антиинфекциозни фактори, каквито са пребиотиците. Там има лактобацилус реутери, който е в по-голямо количество, който отделя реутерин. Това е антимикробен агент, който пък намалява газовете, които са образувани. Защо има колики и защо бебето има много газове? Защото не може да се разгради лактозата от недостатъчността на фермента лактаза, която я разгражда. Не може да се разгради напълно. Тя постъпва в долните отдели на храносмилателната система и причинява отделяне на газове. А тези чайчета с копарето чухме, разбира се, всичко, което ще облегчи, включително и болен. Първо, нищо не облегчава, повярвайте ми. Нищо не облегчава. С радост сме пробвали да мога да кажа и като майка. Да, ужасно беше. Просто искам да пациентите много добре се информират от вашето предаване. Първо трябва да се знае, че действително се касае за колики. Тоест бебето трябва да е прегледано от лекар, за да може да бъде изключена друга причина и тогава. Обаче лекар, на който майката има доверие. А не от този чуе една информация от приятелка. В интернет 100 такива. Добре, тук в интернет, между другото, сега ще ви кажа, ще отворя, защото има точна информация. Аз съм много начетен заради интернет. Матисън и Риврут има изследване от 1989 година, което казва, че 40% от бебетата кърмена от майки, които пушат, имат колики в сравнение с 26% от бебета на майки, които не пушат. Всеки търси отговор на въпроса, защо в крайна сметка. Точно за това въпрос е отворен. И не знам, някога може да стане знам. Но ние трябва да избягваме. Затова препоръчваме на майките да не пушат. Не само заради коликите.
майките, има ли които ясен кърмят, не трябва отговор, да да пушат. попитам още веднъж, има ли ясен отговор на това? Защо едно дете, да речем, само 40 дни е с колики, а други до 6 месеца? Не, валидни са правилото на 3-3. Да. От третата седмица, не по-малко от 3 часа на ден, не по-малко от 3 дни в седмицата. И хубавата новина е, че както тежкият пубертет изведнъж свършва към третият месец и коликите свършват. Според мен хубавата новина тук е, че Да. наистина дадохме една рецепта, която и Николай ни каза, че помага и че действително децата се чувстват по-добре след втория път от терапия болен. Да, и Ани Владимирова, между другото, потвърждава в интернет. Предполагам, част от комплексната терапия, защото абсолютно. Какво друго можем, като да финализираме този изхождайки разговор? от причините, които водят до колики, от въздуха, който съществува в дебелите черва на бебенцата. Ами то е видимо, че бебето страда, защото коремчето е балонирано, може да се види дори чревна перисталтика. Могат ли да Мъчително. бъдат опасни, освен че са мъчителни, да бъдат опасни наистина за детето? За херниите. Нали, когато особено има слабост на съединителната тъкан, която може да се предаде чрез генетичната предиспозиция, тогава е по-лесно и за това ние трябва да бъдем много внимателни към бебетата. Защото те са очарователни и лъчезарни. Не мога да кажа, че на тях не им влияе, защото има и такива изследвания, че бебетата не ги боли. Нали? Че бебетата не ги боли. Но това не е вярно. Вие знаете как изглежда едно лъчезарно бебе приласкано, как гука и колко е приятно да се общува с това. Предизвикателство е, когато бебето го боли. То трябва да разчита на нас, но трябва и приятели на семействата, баби или други роднини да помагат, за да избегнем обаче синдрома на друсане. В 19 век какво са казвали за коликите? Колики? Какво колики? Памук в ушите, джин в стомаха. Да, точно. Това е универсална рецепта. Това по-скоро майката трябва да... За бебето ли това? За майката. За бебето малко джин. Но за бебето е много важно то да бъде успокоено, т.е. да бъде изгонен. Използват се препарати, които ще изгонят въздух. Улавят малките мехурчета, правят ги големи, бебето пръцка. Понякога дори механичното дразнене с термометър омазнен на ануса помага много бързо да се отделят газовете. Другия вариант е да се приемат лактаза. Капки, които съдържат лактаза, те още в биберона помагат да се неутрализира, да се намали количеството. Тоест, коликите и запека са свързани. Разбира се, а запека може да бъде лъжлив. Бебето може да не дава, защото не е хранено достатъчно. И затова е много важно тук мястото на лекаря. Той да помогне, за да оцени. И разбира се, има и пребиотици, които са от ранна бебешка възраст. Финален въпрос към Николай, нашият кинезитерапевт. Терапия болен може ли да навреди на детето ни? Това е една от малкото методики в света, която ако не помогне, няма как да навреди, понеже движенията са много леки, много нежни, много нетравмиращи и ако не помогне, няма как да навредим. Точно това е идеалното, защото аз видях и знам какво е терапия болен. Най-важно е да не се навреди, да се помогне и да се облегчи бебето и, разбира се, родителите. Много ви благодаря за този разговор. Много полезен за мен. Надявам се и за всички наши зрители. Виждате редакционния телефон, на който можете да се обаждате за обратна връзка с нашите специалисти. Страницата видяхте на няколко пъти. Ако не сте ни станали приятели, направете го сега.